В тъмното телефонът свети в лицето ти. Много хора се питат как да печеля повече пари, какво мислят другите, защо нямам късмет. Но един въпрос подрежда целият ти живот и не е приятен. Запитай се каква болка и какви страдания съм готов да понеса. Ако искаш промяна, честно си признай какво ти е най-трудно днес и започни да го работиш. Без оправдание, без отлагане, стъпка по стъпка. Всички искат хубавото, перфектно тяло, голям бизнес, финансова свобода. Малцина искат 4-часовите тренировки, спартанската диета, стреса от провала и безсънните нощи. Твоят живот не се определя от мечтата, а от това какво си готов да загубиш. Успехът идва, когато избереш проблемите, които ще решаваш. Щастието не пада, то се изковава. Така че те питам, за какво си готов да кървиш? Избери цената, не само мечтата. Напиши в коментарите коя е твоята битка. Сподели с човек, който трябва да се събуди. Последвай.